Здравейте, момичета! Здрасти! Добре дошли в новия ни сезон. Как се чувствате през тази година? Добре. Вие сте още на градина, нали? Да. Ти в коя градина си? В група Слънце. Кои? Тя е в група Слънце. А вие сте в една група? Да. И там се виждате всеки ден и напеяни също. Да, ние сме на това в едни и същи градини. В една и съща градина, в една група. Да. Да, съм... Коя е по-малката и коя е по-голямата? Ти по-голямата ли си? Тя е по-малко. Да, аз съм на 5,5. А ти на колко си? И за вече класа зъбче. Ама, значи ти си по-малката. По-висока си, но ти си по-малката, пък тя е по-голяма на години. А искате ли да ходите на училище вече? Ей, аз съм на 5. Искате ли да ходите? Тя е само на 5, не на половина. Какво? Тя е само на 5, не на половина. И затова ти си по-голяма, нали? Ходи ли ви са на училище вече? Да. Защо? Кой ще каже? Тя. Какво? В кое училище искате да учите? Аз искам в Кирилата. Що? Защото там е много хубаво. Така ли? И аз съм работила там. Я кажи сега, какво има там? Там има волейбол, футбол. Така ли? Да. Не знае. И много сянка. сянка има. Да. И ти искаш да ходиш там, защото има сянка. А ти? Защото кака преди е била там. Добре. Какво ще пеем тази година? Ходи ли ви се на фестивали, на конкурси? Да, кажете. много. Какво? Много ни са. Аз също искам на Кирилата. Да, искаме да имаме повече трофеи и медали. Така ли? Да. Ами за да имате, трябва да си ги заслужите. Да. Как? И Как? трябва да имаме така, защото има най-много трофеи. Моля? Защото най-много има най-много трофеи. Тя от отдавна. Ма тя има от отдавна. Ти идваш по-отскоро. И какво искате да... Още много трофеи? Да, още 50,000. Колко? 50,000. Ама трябва много да учите за тях. Да знаете текстове, друго. Аз пиша вкъщи, правя си работни неща и така лист по лист връщам ги. Песните? Не, лист по лист връщам ги на земята, правя ги на линия и аз ги слагам догоре до лампата. Ох, толкова много учиш у вас. А ти? Учиш ли толкова? Не знам. Малко по-малко. И трябва да си знаете текстовете, нали така? Кои текстове? На песните, обещавате ли? Да. Къде? Като учим в групичката, като учим текстовете, трябва да си ги знаете. Всяката или ние в градината имаме също футбол. Имате футбол, ма сега говорим за песните, значи трябва да си научите песните. Не, знам просто, че съм по-голяма от нея. 5 плюс 5 е 4. 5 плюс 5 не е 4. Как? 5 плюс 5 е 10. Сега обещавате ли да си учите текстовете? Да. Ти? Къде? Като давам текстове да пеете. Тук ли? Да, обещавате ли? Там, сук. Да, обещавате ли ми? Да. Горе Там в оная стая. Насякъде учите текстове, нали? Да. Тук, там, насякъде. Като уча, на всеки лист правя буква. Добре, а обещавате ли да си научите мелодиите, музиката на песните? Ти обещаваш ли? Да. Ти обещаваш ли? Къде? Песните да си знаеш музиката. Аз утре ще ги науча. Добре, а обещавате ли да сте много артистични? Да, днес няма да го уча това, защото ние с Айонът вече имаме домашно. Ох, добре. Ами тогава да ходим да пеем, за да ви остане време за домашно, нали? Отиваме ли? Айде да ходим.